Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започваме с първо ниво, което ще бъде Pogo Fight. Така, това деденце държи кенжал, който не му отива. Оле-ле, той направо си тръгна. Даже се самоуби, добре. Да видим това деденце. Как ще го бутнем, ето така. Пич, не ходи към мен. Помощ! Разкари се от мен. Умри! Няма да те сейвна! Абе, разкарай се, бе! I love you. Какво охкаш, бе? Ти мен ме наръга! Остави ме! Искам да живея свободно! А така! Не гарантирам, че ще оцеля до края с тая брадва в тялото. Но все пак ще се опитам. И дано я разкарам дори от тялото си. Тук стана много лошо! Мечът е до главата ми! Разкарай се! Така! Ох, знаете ли, че сега и меча може да влезе в мен? Ох, добре, излязох от него. Ох, на деренцето ще трябва да му пръсна главата обаче. Така, тук имаме дядо пират. За малко щях да го прескоча, обаче нещо не ми се получи. Ух, задника ми! Няма що! Аз им събирам оръжията. Вместо те мен да убиват, аз тях ще убивам. Разкарай себе, деде! Ти ми трол! До сега сме хвърляли бутилки, топки, но никога не сме хвърляли хора. Нека видим как ще се справим. Хайде, Тими, трябва да влезеш горе. Трябва поне една част да ти влезе там за разпечера. Моля ти се. Оле-ле. Ох. Хвърчат мозъка. Мозъка влезе. Yes! Започваме с Free Ball Fall. Така, имаме изи. Оле-ле, от много високо паднах. Ще се размажа. Така, искам да вляза по-напред. Не, напред. Добре, и назад става. Това беше лоша идея. Останах и с един крак. Ще успея ли? Хайде, не се предавай. Добре, успях. Така. Хоп. На тия шишчета обаче не гарантирам, че ще оживея. Ей, подминах и финиша даже. Време е да полетя с туй нещо. Бау! Мале, размазах ги. Започваме с 100 начина да умреш. В гръб. Кръц и дедето е мъртво. Алелуя! Тази нинджа рефлектира неговият удар и го размаза направо. Сега имаме отмъщение, деленцето се е съживило и ще му пръсне главичката, мале. Направо го разби. Влизане в капан. О-оу. Как го защипа само. Оле, тези сега ще полетят. Кръц. Але, приключи. Оу, кръп навсякъде. Fail Rope Swing. Алелуя! Оу, не му се получи. Finish him! Бум! Уф, това заболявам. Impacted by Van. Ау! Този беше като джедай. Направо го пръсна. Life Saver. Кой кого ще спаси? Нека видим. Оу! Къде му се заби? Следващото убийство е с Bottle Flip и до тук ще приключим с това ниво. Нека видим. С Богом, детенце! И the end! Започваме с Rope Swing 2. Нямам идея дали съм играл единицата, но това изглежда яко. Нека видим. Оле-ле, Тарзан! Ох, чакайте да не се размажа. Така. Але, направих шпагат. Ау, чак мене ме заболя. Чакаме, сега трябва да се хвана за това. Оле-ле! Това ще бъде забавно. Хванах се малко назад и подава назад. Оп. И... финиш! Вау! Не го очаквах той. Време е да потрушим малко стъкла. Чакай бе! Някаква невидима сила ме спря. Пум! Трябва да бъда и внимателен, защото
накрая ще започват да стават доста труднички. Така, тези все още са от изи стъклата, които се чупят само с един удар. Това вече... добре, горе-долу. Едно и половина. И той така. Опа! Това обаче нещо не се получи. Добре, трябва ми по-добра засилка. Бум! Така, бонус. Охо! Имаме ботъл. Въй, такова до сега не съм играл. Това е яко. И финиш лайн! Започваме с Battle Run Pro. Имаме Noob, Master, Pro и God. Ами аз мятам и God да мина, така че нека видим Master. Хоп, Pro! God! Финиш! Уху! Ето че дойде време и за следващият Rope Swing, който изглежда малко по-обикновен, но също така интересен и доста бърз. Леле, въжето ми се скъса! What? Счупих нивото! Нека пробваме пак. Обаче този път без да го късаме това въженце. А така, получи се работата. Хоп, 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 хоп и финиш! Escape 2. Така, сега трябва да взема този ключ, за да отворя вратата. Welcome to Escape 2. Аз не съм играл единицата. Нямам идея защо, изглежда интересно. Оле-ле, трябва ми братва. Той иска ананас за фенерче. О, не. Така. Тук ми трябва обаче фенерче, за да вляза. Предполагам там и братвата. Давай нагоре. Ох, колко яко ниво. Ето такива нива са наистина яки. Така. Това струва $500. Плюс ще трябва минавам през капани. Но аз ще го открадна. Така. Барабум, барабенк. Взех ли го, бе? Така, добре, взех го. Оле-ле. Активираха камери. Опа! Добре, време да се измъквам от тук. Успях да го открадна. Сега ще го дам на онзи старец. Той ще ми даде фенерче. Аз ще мина напред. Ще си взема братвичката и ще успея да мина нивото. Готово, а така. Яш! Сега, влизаме тук. Хайде, бе. Така, ето че стана светло. Опа. Въпрос номер едно. Аба! Така. Преминах го. Мале. Това трябва да внимавам да не го щупя, нали? Опа. Ах, колко яко са го направили. А-оу. Е, това тук сега не знам как ще го направя. Айде, де. Не ме страх да се кача. А, това не стреля. Или стреля. Ух, изстреля се. На газ. Добре. Справих се. Сега слизаме надолу. И да щупим това. Бум. Да вземем и ключът. О-оу, как ще го взема обаче? Трябва да щупя това стъкло. Малко се заклещих. Демит. Не мога... А, взех го, добре, без да го чупя. Супер. Иначе доста трудно щях да го щупя. Така. И... финиш лайн! И... хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате следващия, харесате този клип, оставете по един коментар. И се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че бай-бай!